И здравейте хора, аз съм Стоян от Band 2 Gaming. Аз съм Цветов от канала Band 2 Gaming и днес ще играем Brawl Stars. В днеска ще играем много различни режими на играта. Те може да са малко по-различни. Например, като това тук събитие за новия герой, който го има, там да вземем някакви кутии. Също може да играем Dual Showdown, Knockout, Brawl Ball може. Там вече ще видим. И така хора, за първи път играем двамата. Вие предполагам ще виждате Стоян горе вляво или горе вдясно би трябвало. Мен за жалост още няма да ме виждате в тези гейминг видеа, но съвсем скоро ще ме видите и мене. Да, горе-долу след 2 години. Не, ама седмица-две. Само да се направи компютъра хора и започваме да играем Minecraft, The Forest, там ще има и сигурно лайв видеа на Евротрък, не знам, там вече ще видим как ще го направим, само да стане всичко както е идеално. Да. Предполагам аз да започваме. Да, но преди да започнем, ударете едно харесване, абонирайте за канала, ударете камбанката да пращате известие, сме качили ново видео на тази игра или пък някой влог и да започваме. Тук хора имаме състезание за някакви кутии тук. Тъй че аз мисля да го активираме, какво ще кажеш? Давай, 3, 2, 1, давай. И... Оп, 5 минути нямаме толкова много време. Дай, 3, 2, 1, дай да почваме. Така, започваме да играем първата игра на нокаут. Най-вероятно играта няма да я чувате. За съжаление, не знам. Може да се чува, но не съм сигурен, защото аз от сега спрях звуците на игра. Така, започвам. Аз играя с Барли, Цветослав с ония с Сириус. Имаме още някакъв тук. Хората и малко ми е неудобно, хем да записвам, защото трябва да пазя микрофона от, нали, там, да се чувам по-добре. Така. О! Не! Така. Тъс тук трябва да обухаме. Не! Обихам. Хора мен ме убиха. И така хора, сам съм, умрях и аз. И той умря. Тъй, втори рунд. Първият рунд е за тях, за съжаление. Сега ще ги оправим. Тъй. Така, значи аз искам да убия тук крола, между другото, ама ще е малко трудна задача. На мен тъс Пайпър му беше убила. Тя се постарае да обухам, ама няма да му. Тъй, нека и там да пуснем, така. Тук има един такъв, как беше той? Тос. Спайк, какво стана Тъс. Те сега ще обухаме. Оп, там да хвърлим едно, готово. Печелихме първата игра. Печелихме втори рунд на първа игра. Да, втори рунд, хора. Тъй сега дай насам. Той няма да се го пускам още. Някъде тук тъй трябва да е крол някъде. Той е нагоре. Отиваме нагоре. Така. Почвам крола и Пайпъра. О, не, чакай. Спайка иде отдолу. Нека да ми хвърля по едно такова. Така. Иди са хилни на тези. Спайка е при мен. Спайка е при мен. Аз съм тук до тебе, не са плаши. Не, аз си казвам. Така имаме повече шансове, аз тъй като гледам, защото и двамата хвърляме. И той нашия му пусна 20 такива ботчета. Аз си казвам, че Сириус е много. Да. Първия рунд, първата игра и я спечелихме. Отваряме такова нещо, така звездичка. Не знам как се казваше това нещо. Паднаха. И на мен са правил. 100 стотинки. Ой, кутийка. Айде да видим кой ще ни се падне. Има 9 работи. Не знам дали ще дава нещо. И няма нищо. Нищо. Само пари. 500 кредита взима. Добре. Мен ми дай 10. Но имаме 289 джема, ако трябва да дам, за да отключа, нали, този Кордилиус ли къв. Аз мисля да сменя героя, защото да не съм си един и същ. Мисля да взема... Не знам. Мисля да взема Тик, ще взема. Айде. Защото тази карта в момента е такава, че трябва да избираш герой, който хвърля нещо. Не е точно така. Може примерно да вземеш и този, дето... Като целиш някой, той се дашва. Ти ще се сетиш веднага, ама... Не се даш. Добре, дай сега насам. Защото аз мога да играя хора с такива герои, които хвърлят постоянно. Тъй, че... Да. Така, то се е там. Така. Крол, Пайпър и Нани са. Добре. То с Нани, между другото, е много силен. Тъй, нека е там да му хвърля. То ще да му уби. Така, единия го убих без да искам даже. Така, нека е там на този да му хвърля. На те се е там. Давай, нагоре. Не, ще му обухат.
Ще му обуха. Така, насам остана само Пайпър и тя ще умре след малко. Да. Добре. И ще умре. Аз ги убих всичките с най-слабия герой. Не, Тик не е слаб. Да, той не е слаб. Да. В принцип трябва да може да се играе с него. Те някъде ще... Много Пайпър ще ме уби. Тук има някой. Оп, да, убих ми. Има. Където си? Пайпър е те. Сега ще убия. То. Така, убихме. Сега искам да видим дали сме стар плеер. Я да видим. Стар Да, плеер, да. стар плеер. Аз съм убих 6 човека. 6 човека убих. И плюс една кутия. От тук дава пак някаква звездичка и нищо. Супер рядко. И тук е някаква кутия, пак 9 работи. И при мен 9 работи. 1000 парички ми даде. Поне 100 кредит ми даде. 200 кредита и 1000 парички от един бокс. Дай, пускай втората игра, докато той тук има още 15 секунди, ама пак ще ни зачете, като ще ни даде кутия. Май. Не мисля. Да, аз мисля, че ще го зачете. Така, хора, играем последния рунд на нокаут. Така. Те са... Ние сме почти същите, да ви ти кажа. Ай, те сме оцели. Не, Сирус има тук. Бахай се от мене. Не! Тук чакаш някой, ама... Защото ако ме нападне някой, аз съм край до тук. Край. Минус Цветослав. Ти беше ясно. Така, там има някой. Не. Махайте се, бе. Махайте се от мене. Така. И то са ако мога го буха... Не, хора, умряхме. Не, зама, аз ли съм жива? Не дейте, не трябваше да си пускам главата. Главата трябваше на себе си да я държиш. Да, не трябваше да го пускам още. Нищо. Така. Те там... той то справи бото, бе. Чакай, аз се обърка. Аз хора мисля, че те не е честно, защото става 10 човека с Сириуса. Той не, че нямаме Сириус, ама той нашия Сириус не може да играе. Айде. Всичко. Айде, заминахме. Аз тъй като гледам хора, нямаме никакъв шанс. Имаме шанс, ама те не може да играете с. Може. Не. Сякаш леко и върза. Най-хилниста, ма не дей да стреляш. Ма те, че ако се беше хилнала... Ако беше са хилна, ще да го бием. Аз съм поне сигурен. И така, хора. Свършихме третия рунда на нокаут. Сега ще играем в чест на новия герой, който тук дават някакви случайни режими и пак ни дават кутии за самия герой, който може да не съпадне между другото. Да почвам. Така, дай ни Браубол. Айде да видим сега. Дай ни Браубол. Значи, ние преди те бяхме играли, аз взимах Едгар, той беше вземал Морти, само не знам как беше. То майче не беше тук, то беше на Джеймград. То беше на Джеймград. Да, то беше на Джеймград. Не, защо котката, бе? Имаме шансове да ти кажа, ама са малки. Започваме. Дай се. Така. Оп, дай. Така, дай, нагоре, дай. Дай нагоре. Що ми даде топката, бе? Айде, минус Цветослав ще имаме сега. Аз кой казах. Сега тиваме нагоре. Тиваме нагоре, тук има 8 бит, който между другото... Давай, нагоре, давай. Силен, много силен, ама... Убиха ме. Дай. Аре! Трябва да вземем поне един герой, който може да стреля. Не! Каквото име, бе? Каквото име, да, наистина. Те, вкараха и първи гол за тях. То с котката, аз въобще забравих, че имаме котката. Ко стана, бе? Аре! Ай! Не! Той беше много остро. Обаче... Тяхме да вкараме 100%. Така, оп. Дай! Така, нека да... Не, защо се пуснах ултимето и дето? Не! Дай! Айде. Трябва да добавиш такова дета хила, бе. Аз го пуснах, обаче той не ме хила. Така, май имаме лек шанс. Нямаме шанс, хич. Така, дай тос. Не, няма. Давай. Не мога. Ще му обуха, ама искам да съм жив да стига. Тъй, чакайте малко. И всяко ги правим. Опа, умряхме. Тъй на Браво Бол аз въобще не мога да играя. Цветослав поне горе-долу може. Аз хич не мога. Така. Да, ако може го бише, много хубаво. Къде е топката, бе? Надолу. Той ще я вземе. Те сега ще му обухат.
Дай, анима, котка. Имаме лек шанс. Не! Нямаме време. Имаме 30 секунди. Не! Нямаме шанс, хора, поне аз те мисля. Имаме, ама е много малък. Хич нямаме, хич. Те сега даже няма да се мъчат да ни вкарат гол, ти разбираш. Те щупиха той, кога го щупиха? Уф, много гаден. Дай. Котката сега. Дай. Ами, давай. Нямам, не. Отиде. Хора, загубихме първата игра. Имахме толкова малък шанс да ги спечелим, но какво да направим? Аз сега даже мисля да се сложа за късмет, да се сложа най-герой, който имам купи, той е то с гаргата тук. Той има най-много купи и с него най-повече късмет ще имаме. Дай да почваме. Пана за Джемград. И дето помниш, дето играхме ония ден, по кога беше то? Да, значи хора, тук бяхме играли Едгар, Мортис и този Дамян, по принцип, не трябва да му го предложа аз на този. И той го взима. Добре. Имаме хубав шанс. Тук имаме този отбор, който сега сме в момента, е много хубав, хора, да се го знаете. Сега ще загубим най-вероятно. Най-вероятно. Даваме насам. Ти коп, нали знаеш тактиката как беше? Ти бягаш, вземаш и ги толкова. Убиха му. Найде. Тактиката ни хищ ни е хубава. Даваме насам. Дай. Отиди. Тук нещо на мъж ми се прави. Убиха му. И ми взел там цецо. Как го хвърлиха. Нямам шанс. Хвърлиха ма хора. Защо не ме хвана никъде, бе? Айде, отиде. Те що ме хвърлят? Как ме хвърлят по-точно? Аз не мога да разбера. Има тяло прима за това. Ей, взимай ги. Взимай ги, бе. Не. Така. Чай. Аз темата ли ги убих, че не разбрах? Виж как те хвърлят аз. То село прима е много противен, защото той хвърля. Нямам интернет. Хора, нямам интернет. Дай. Махай се. Аре, то що ме хвърля? Виж как хвърля гадно. Не. Край. Айде, хора, бикана. Така, много. Дай, долу. Бегай, криса някъде. Дай. Нямам интернет. Не! Хора, нямам интернет. Не. Ко направи, бе? Хора, загубихме тази игра най-вероятно. Айде, отида. Защо не ми къде не са хванато и нищо? Аре, бе! Отко? Приклю. Къде скочиха? Не. Аз убих 8 човека, виждате ли? То Дамян е убил един. Още една игра да играем, докато не вземем една кутия. Така, дай ни баунти, да видим сега какво ще стане. Тук между другото не мога да ви кажа за герой. Ще играе с Брок. Не знам. Аз не знам кой да взема. Кой да взема? Да взема ли новия герой? Ако искаш. Хора, нищо. Ще го пробвам. Ще пробвам новия герой. Аз никога не съм го играл. Искам да го пробвам само. Не знам, че е хубав, нали? Хубави атаки прави. Даваме напред. То с какъв е? Балон. Сега. Той тук е нещо като Ел Примо е между другото, но не е бах като Ел Примо. Добре. Аре, хилни са. Аз тук не трябва да умираме по принцип, но... Не. Убиха ме. 7-4 сме. Не, ко направих, бе? Боже мой. Тоест тук нищо не прави. И аз нищо не правя. Никой нищо не прави. Да, никой нищо не прави и аз сидя. Така. Дай тук. Пусни той, аре, молец. Айде, отидай. Дай, имаш шанс, защо не убие? Дай. То стик трябва да убием между другото. Той е там.
Дай. Не, нямам шанс. 18-13, какво направихме? Никой не трябва да умира в момента. 15. Айде, дай, тук. Не! О, Не. Тази игра чисто я загубихме заради нашия. Оставяме този тъпия, той тук за събитие на този тъпия герой, ще играем, не знам, Едно Souls. в едно. А? Едно в едно. Едно в едно, иска да се срази срещу мен, гледайте. И така, хора, играем сега нокаут. В смисъл на моята карта едно в едно, ето така изглежда картата. Няма нищо. Да, няма нищо. Сега ще играем едно в едно, двамата с колета. Те бяха за такова ли, бяха блокирали тук наскоро, ама я отблокираха. Поради някакъв бъг там с някакъв щит. Да. Аз за жалост не можах да пробвам този клич, нали? Да, напред. И че той има цели, аз с този герой... Опаче, кой ти? Аз с този герой не съм играл хора никога. Направил съм Той 200 купи, то не съм играл повече. Обаче ти ми е много интересно да видя какво. Нищо не направи. Тази игра за мен е много скучна, не знам защо. Защото не мога да играя с героя, май заради това. Ама имам повече шансове, тъй като гледам да го целя. Там трябва да го позная на къде ще отива, то е друго. Това не е друго. Така, те за малко хора имам шанс. няма да ме уби днес. Кой ти каза, че няма да те убие? Сега ще те обухна. Първия рунд за мене. Продължаваме на втория рунд. Така, бам. Така. Дай сега. Не! Чай да му уби. Той сега принесе мой да му уби, ама не го прави. Не можа да му оцели. Не можа да му оцели, защото е много тъп. Дай сега насам. Дай сега насам. Значи хора, толкова много го познавам този човек, че буквално го знам. Винаги го знам на къде ще ти. Дай сега. Ти какво е? Тъй. Той хайпер чарж ще се зареди чак. Да. Оп, готово. Първия рунд за туитка, на едно в едно за мен. Дай с спайк. Така, сега ще играем втория рунд с спайк. Айде да видим сега, от тук не ми трябва. Дай сега, Нито един път, цели малко. Добре, айде, дай. Моите между другото се въртят, имам по-голям шанс да те целя. Ти не знам, що не си го добавил. Не знам как. То е от пауъра, нали? Гаджет е къв пауър, бе. Хора, нямаме никакъв шанс да се целим. Аз те мога го целя, между другото. Аз имам малко по-голям шанс да го целя, защото моите работи се въртят. Не, чай къде целя, бе. Ако го пусна с този както. Да. Виж сега как ще го излъжа. Ти да играй с кабиш той. И как го излъжа? Тъй. Хора, буквално съм го блокирал от всякъде, ако му пише, ще падна в шок. Ма за малко да умреш. Да, не. Дай сега насам. Ще го къл прави. Дай. Цели. Ама ко цели, той не знае. Не, той няма да го убивам, защото ще го хилни. Не. Вижте какъв е гаден. Но обаче много як слага. На 18 кръв. 18 кръв остана, хора. Не знам дали го видяхте. Не. Милиметраж. Не! И хора, бихме го. Да. Така, сега ще играем в трети рунд, последен с дък. Така, започваме с... Така, хора, почваме третия рунд.
последен. И дай. Дън. Аз имам малко повече шанс да го бия. Дай. И... Оп, готово. Какво направи, бе? Не знам. Ще умре? Не знам. Не знам. Викай. Така. Дай. Нали убиваме? Няма да те убивам, нали го знаеш? Хора, кой яко го блокира тук обаче. Така, хора, трите рунда го спечелих аз с него. Сега ще играем най-вероятно Soul Showdown 2-3 игри. Така, сега ще играем Dual Showdown. Аз ще играя с Кит, той ще играе с Sirius. Айде да видим. Напишете в коментарите дали ще ги победим хората или не. И между другото, сега докато започвам играта, намерих един много як бък с котката и с една друга. Добре. Хора, между другото, карта е много хубава. Това не ми харесва. Може да го пускаме, тя е за тъс карта. Ще пробваме после. Карта ми харесва горе-долу. Тук има кашкавал, между другото. Трябва да вземе някой мишката. Така, тук има кутия. Ако мога да изчупя. Между другото, не знам дали той комбо е много хубаво, тук където котката и Сириус, най-вероятно да. Не, то трябва да тестваш. Той тук стои. Дай! Еше. Дай, тук има Рико. Рико. Иска да си пусна кутията, ама той без това има знае къде съм. Тук някъде сякаш има някой. Ето ги тук долу има. Пълно. Тук какво става? Там има много хора, ама аз не мога. Не мога го стигна този. Дай. Не. Нямам шанс. Имам шанс, добре. Като си пусна кутията, и то ще ли ме загуби, ама не ме загуби. Нема тук да ми помогне. Убих Шели. Охо, точно тук направо ги мята всичките. Така, искам да ми се заради пауъра само. Не, че се обърках. Убихме. Първия рунд за нас. Така, ядем сега, кой ще не се падне от тук, най-вероятно нищо. Да. Ме ми се падна 4 сушта и едно евент скин. Евент скин ми се падна. Не ще. Какъв скин ми се падна? Скин на Тенго Ангел. Какъв е това? Не, сега ще да видя. Хора, не знам дали ще ви го оставят този момент, дето казва тук е името на скина или какво. Най-вероятно ще ви го оставя, не знам. Най-вероятно. Ето, този скин се падна. Добре. Сега ще пратя снимка да видиш как се казва баш наистина. Взимам Джанет и ще пробвам този глич. Ти трябва, значи, аз взимам Джанет, ти си пускаш пауъра, идваш върху мене и аз си пускам пауъра. Разбираш ли? Ето и ще литнем горе на таланата, или? Да. Давай. Напишете един коментар каква поредица искате да видите най-често на този канал, между другото. Защото станаха много поредици. Да. Едната игра, между другото, може да я спрем тук наскоро, не е сигурно. И едната ще я завършим, която е Outlast. Че тук наскоро ни се отключват хубави възможности, да се каже. И ще има нови поредици, които ще са 2 или 3. Която може едната да е Outlast Trials, а другата Repo или как беше тя. Заради ми са пауъра, да знаеш. Аз зареждам в момента моя. Те ще отбухат. Тя ти скочи на тебе. Какво направи, бе? Ти не сте го пъпнали, човек? Сигурно. Що стана това? Добре, че Ако намеря клипчето, ще го пратя да видиш, да сложиш той на клипа. Това са много тъпе, то как скочи там. Те тук сега ще ме гонят един час. То не сме само два отбора ли, бе? Дай. Иже да му уби. Аре, хилни са, бе.
Какво става? Какво става с снимката? Не знам. Хора, Да, втория рунд ги бихме пак. Добре. Да, хора, мислим тук да приключим това видео на Brawl Stars. Ако ви е харесало, ударете едно харесване, абонирайте за канала, ударете камбакта да пращате известие, че ми качили ново видео на тази игра или някой влог. Да, хора, аз бях Стоян от Band2 Gaming. аз Светослав с канал Band2 Gaming. Довиждане. Довиждане.